Здравейте, водолеи! Добре дошли в канала. В днешното видео ще разгледаме прогнозата за последните два месеца на 2020 година, за ноември и за декември. Какви са тенденциите, какви събития евентуално ще се случат в различните сфери от живота ни, предстои да разберем. Надявам се положителни, но ще разберем след малко какво да очакваме. Първо ще започна в общ план. Какви ще бъдат ноември и декември за всички водолеи, които следят канала в общ план. И да видим една карта от 78 врати, но те поискаха двете да излязат, така че ще ги оставя. Колкото повече карти, толкова по-добре. В случая тук имаме много мъжка енергия и магиосникът, императорът ми така ми звучи като много добра комбинация, много силна, много могъща комбинация. В случая в общ план какво можем да очакваме? Събития в семейството. Много от вас твърде е възможно член от семейството, който е с много авторитет, който е за вас много авторитетен, с много силен характер, да изиграе важна роля в общ план. Но това е част от семейството. Възможно да е това да е съпруг, приятел, гадже, изобщо по-скоро от мъжки тип, но естествено всичко е възможно. Който ще държи в ръцете си някакъв важен кос. И много от водолеите смятам, че в семейната среда имат човек, който е който ги държи строго, контролира ги, доста често и така е, ги наставлява, но обича да ги командва. В същото време тук магиосникът говори за една малко по-различна енергия. Човек, който е фокусиран по-скоро върху способностите си, който, който ще се опита да покаже на какво е способен. Тоест, водолеите ще бъдат в един много силен период, в който трябва да прокарат някакви идеи. Трябва да проявите малко по-мъжка енергия, по-пробивна, хем да лавирате, хем да бъдете ни потайни, скрити, но хем да бъдете и напористи, да преследвате целите си и в същото време имате желание за създаване на семейство, но имате желание и да прекарате повече време с семейството си. Да видим, има тук две десятки. В същото време очаквайте някакви придобивки, неочаквани подаръци, някой може да ви направи, примерно да си поръчвате активно по куриерските фирми някакви материални неща, активно да купувате подаръци за своите близки. Но това е едно на ръка. Има тук и ни изненадващи подаръци, които съдбата ще ви предостави. Най-накрая за водолеите им предстои така един положителен период, смятам аз, защото тези материални неща, които стоят като подаръци пред вратата на това семейство, това понякога е и щедростта на съдбата, защото вижте, тази карта е последвана от колелото на съдбата, така че съдбата ще ви даде подаръците, от които вие чакате от много време. Възможно е така да имате проблеми с финансите или да преживявате някаква криза, но в един момент през ноември, през декември, просто съдбата ще ви направи един щедър подарък. Не сте и очаквали това нещо да се случи. Наистина ще следя и аз, но така в общ план ми се струва много силен, много силна комбинация. Ще видим по-нататък, да видим с любовта как ще стоят нещата през ноември и през декември. Хайде още една карта, защото... Защо така обърнати? Добре.
Повечето от водолеите смятам, че са доста привлекателни. По-скоро жени. Привлекателни са за срещуположния пол. Много весели, много жизнерадостни ми се струват тук. Много красиви жени виждам. Но и жени, които... Някои от вас са съпруги вече, задомени сте, но други желаят една свобода. Финансова свобода. И... За мен това е жена, която е много ухажвана, която има много варианти, много ухажори пред себе си. Жена, която се чувства прекрасно в кожата си, жена, която е готова за флиртове, за излизане по срещи, за комуникация в интернет. Жена, която показва чувството си за хумор, която, и тази комбинация тук е много притегателна за мъжа. Но тук кралицата на пентаклите по-скоро ще ви тласка към създаване на здрава, стабилна връзка за семейство, но вие ще бъдете много заземени и ще се чувствате наистина прекрасно в кожата си. Смятам тук, че една голяма част е вече задомени, а друга просто вече се стремите към от девятка пентакли, жената, която е независима, постигнала много неща в живота си, но е сама все още. Отивате към пажа, който ви носи някакви емоции, флиртове, събития, срещи, пътувания с най-различни кандидати и завършвате с кралицата на пентаклите. Жената, която е семейна, която е така вече се е задумила, но тук акцентът ми се струва, че пада върху това да създадете уют във вашия дом, да създадете финансовите предпоставки да си позволите да имате връзка. Обаче вижте и обърнатата двойка чаша и обърнатия свят. Говорят за среща. За среща с човек, с когото има взаимност тук, има взаимен обмен на чувства. Ето ги двете дечица, които си подаряват подаръчетата. Имаме и лилии, символът на нежността, на флиртовете. И те са от другата страна вече минават тези две деца. Но тук в оборната позиция има някаква невъзможност това да се случи. И със света тук... Темата за религията, темата за разстоянието помежду ви. Ха да се създаде нещо, ха да се роди, обаче тук има някакви проблеми. После ще видим с Ленорман, но на фокус е наистина някакво запознанство, което ми се струва незавършено, сякаш е от предишно време, от предишен живот. Знам, че много обичате тази тема за предишните животи и срещата с родна душа, но наистина може би така е. Тук нещо ще се роди, но наполовина ще се развие с цялата ситуация. Тук ще има интересно развитие. И се чудя дали да не изтегля още една карта. Е, още една обърната звезда. А картите ми са... картите не съм ги... Добре, значи наполовина са обърнати, наполовина. Добре, няма значение. Обърнатата звезда. Липса на вяра, липса на позитивен поглед върху нещата. Но тук ми се струва, че ще срещнете човек, с когото нещата не са ви се довършили в минал период или в минал живот. Така че ще бъде интересно. Ще следим. Да видим във финансов план, че с тази икономическа криза, която наближава, да видим нещата как са в финансов план през ноември и през декември. Добре, изтеглям само обърнати карти от тук. В финансов план ще има някакво двоумение тук, някаква кръстопътна ситуация, някакси невъзможност да се вземе решение. Свързано е по някакъв начин с повод, с празник, с може би предстоящите празници или пък някой има поводи за празници, може и с партньорство да е свързано, но ще ви дойдат много креативни идеи
за печелене на пари, които вие все още не ги виждате. Вие все още прекалено рационализирате нещата. Не се вслушвате в интуицията си. Ще има пречки. Възможно е това да са някои ваши роднини, някои ваши приятели в кавички. Хора, които не са, може би, много искрени с вас, ще се опитат по някакъв начин да ви измамят, да ви подхлъзнат, но ще ви дойдат креативни идеи. И два пъти асото тук, два пъти асото, смятам, че ще ви се отворят много възможности за печелене на пари. Да, нямаме тук пентакъл, нямаме материална карта, но пък внимавайте на кого, какво доверявате и слушате. Така че с това мога така да ви, да ви дам като съвет. Асото, но в обърната позиция, понякога показва и липса на креативност, липса на, на възможности, но пък аз смятам, че ще имате. Така че с обърнати и без обърнати ще имаме възможности креативни, които ще, ще избухнат в нас. Имате идеи за печелене на пари. Това е вид творчество. Добре. И в професионален план. Много добра комбинация. Това са все големи аркани. Браво. Наистина месеците ноември и декември ще бъдат, ще бъдат изключително интересни, интензивни за нас. Хайде. Смъртта, но хайде още една, защото с тази смърт, добре. В професионален план какво имаме? Ама имаме изключително успешната комбинация тук от императрицата и светът, което говори за завършване вече на един цикъл. Ние сме минали някакви нива и вече е време да, да се докажем, да се покажем пред света. Някои дори ще станат така известни по някакъв начин. Други са доста креативни, много успешни, много загрижени също така за, за професионалния си път. При някои им предстои майчинство, защото вижте, това са две карти, които просто ми показват сякаш предстояща бременност. При други дотолкова вече ще се заплените във вашата професия, в работа, че това показва дявола, доста често ми е излизал за прекален работохолизъм, чак до изтощение и силно желание за изкарване на пари. Това е много материална карта и вие ще се обсебите от работата си. Но внимавайте да не ви използват в работното ви място, да ви манипулират, да ви контролират, да ви дават много задачи и вие да се нервите. По-скоро периода е много разцъфване. Точно тази дума ми идва да я кажа. Разцъфване, просперитет идва, завършване на един цикъл. Това е работа и с чужденци, с интернет, с абсолютно с цял свят ще имате досег и ще имате работа. И това нещо ще ви увлича ли увлича. Но тук обърнатата смърт и осмица мечове има нещо недовършено. Има нещо, което ви ограничава в мисленето, в начина, по който възприемате ситуацията. Обърната смърт не дава край. Има отлагане. Може би някой от вас иска да сменят работата си, ама някакси няма да се получи. До края на годината не виждам смяна. По-скоро ще си го карате по-старому, с старите страхове. Да видим Ленорман в общ план на какво ще ни даде. В общ план през месеците ноември-декември, книгата, знание, открехване на нови знания, ерудиция, откриване на тайна, много знания, обучение също така, начетеност. В любовен план, лилиите. Това е много сексуална карта, много такава, която ти дава ухажване, ти си привлекателна за околните и, и естествено и в мъжки род. Но вижте, лилията и девятка пентакли, както казах, ще имате много ухажори, много хора, които искат да бъдат с вас, но и това е много сексуална карта.
такава, която ти дава и издигане в обществото. Възможно да се появи човек, който е с много, на много висока позиция, на много висок пост, нещо такова. В финансов план имаме косата, което трябва да се доизчисти. Нещо трябва да се изчисти тук. Възможни са и конфликти, свързани с пари, но трябва нещо да се изчисти тук. Да се прекъсне. И в професионален план бичът. Това са така конфликти. Също така. Но имаме тук едно вале с пътия. Може би с колега ще имате такайни конфликти, неразбирателства. Хайде да видим още една карта. Букетът. Ще имате някакви поводи, приятни поводи, празненства, може би. Но тук имаме, вижте, вале с пътия и дама пика. Това са хора, с които ще работите. Но ще има тук някакъв конфликт с това момче. По някакъв начин той ще ви прави сечено. Много интересно. Да видим и оракулското послание тук. Оракулското послание е възстановяване, да си възстановите силите, да си отпочинете. Това ще бъде важното послание тук и ще имате помощници за това нещо. Добре е да останете насаме с себе си, да използвате кристали, да използвате най-различни методи за лечение и да възстановите своите сили. Тези два месеца ще бъдат много-много интензивни и най-вероятно за това се падна и тази карта. Така че това ни очаква водолеите. Надявам се посланията да са ви харесали. Ще се радвам на отзиви, на обратна връзка. Пожелавам ви успех и ще се видим много скоро в следващ клип.